Ралф Уолдо Емерсън е казал: една от най-красивите компенсации в този живот е, че е невъзможно да помогнеш на някой друг, без да помогнеш и на себе си. Преди 2 години и половина създадох в училище благотворителна организация. Напредвайки във времето, все повече ентусиасти се причисляваха към нашето малко дружество, както го бяхме нарекли. Започнахме със своите първи акции в домовете. След това продължихме с посещенията си в домовете за старчески хора. Започнахме да организираме улични акции, с които се опитвахме, макар и съвсем минимално, да осъществим социална промяна. И си мисля, че понякога коражът да започнем, коражът да осъществим мечтите си е единственото, от което се нуждаем. Когато бях на 10, организирах първата си акция. Продавах ръчно изработени от мен мартинички с цел да помогна на Наско, момче от моят квартал, което страдаше от бъбречна недостатъчност. С тази първа акция успях да събера 80 лева. След това лятото продавах картички и успях да събера още 150 лева. Когато станах 5-ти клас, вече на 11, бях поканена в президентството на една от приемните на ученици, където младежите можеха да дискутират различни теми с специалисти от различни организации и институции. И така, станах и говорих за Наско. Бях толкова развълнувана, моментът беше толкова шеметен, че не издържах и се разплаках. Предполагам, че този мой съвсем детски призив е докоснал много сърца онзи ден. Не след дълго ми се обадиха от една организация, за да ми поискат телефона на майката на Наско, и не много по-късно разбрах, че са им превели сумата от 5000 лева. Това беше сума нищожна, за да може да се направи трансплантацията на Наско. И въпреки това тя помогна за дълъг период от време да бъдат закупувани лекарствата, които му бяха нужни. Миналата година Наско почина. През ноември. Не можах да му помогна и не можах да го спася. Но си мисля, че още от онази съвсем детска възраст научих, че понякога е по-добре да се опитаме да обърнем внимание на хората върху нещата, които може би не са забелязали. Да се опитаме да ги предизвикаме да действат, да направят нещо добро. И тогава, вярвате ми или не, шансът да успеем е много по-голям. Когато бях 9-ти клас, това беше наистина един изключително труден период в живота ми. Не само защото бях тинейджър и бушуваха хормони или каквото и да било, което най-вероятно ви изникна в този момент в главата, а и защото най-добрата ми приятелка беше заминала да живее в чужбина и това беше наистина голяма загуба за мен. Момчето, което обичах, ми разби сърцето, нямах приятели и въобще като че ли всичко изглеждаше да бъде насочено срещу мен. И си спомням съвсем ясно, че още от този миг си мислих как имам изключително огромната нужда да правя нещо. Да пренасоча цялата си енергия, да пренасоча цялата си енергия и вдъхновение в нещо извън мен, което да бъде полезно на другите. И по този начин всичко започна. Започнаха първите акции, усещането, че си необходим, че помагаш и констатацията, която може би вече много пъти съм правила, че променяйки другите, променяш и себе си. Била съм много хора преди да стана себе си. И може би именно това, че в много от случаите не съм имала какво да изгубя, ме е предизвикало и ми е дало коража да продължа напред. И все пак, нека да се запитаме, колко от нас са готови да подкрепят нечия идея? Колко от нас са готови да помогнат за реализирането на една мечта, дори когато тя не е тяхната? Аз познавам много такива хора, някои от които са сред вас. И наистина съм се запознавала с адски много добри хора. Може би до някаква степен вече за мен това звучи като клише, тъй като повечето от вас може би са ме слушали или са ме срещали. Но наистина е така. През тези 2 години и половина съм се запознала с толкова много добри хора,
И няма как да кажа, че това не ме е променило, мен лично. Дружеството ми даде не просто смисъл в живота ми. Даде ми едни от най-добрите ми приятели, част от които в момента са в публиката отново. Даде ми възможността да се почувствам част от нещо по-голямо, от едно движение, от една енергия, енергията на доброто. И няма как това да не ме е променило. Когато организирахме чайните си акции, нашите акции по раздаване на безплатен чай, бях изпратила десетки писма до различни фирми, с които молих за чай, захар, чашки и въобще всякакви такива съвсем дребни и изобщо не толкова скъпи неща, които ни бяха нужни. И най-странното в цялата ситуация е, че не просто ги получихме, но ги получихме от много различни хора. И това действително звучи абсурдно, защото, както и сами можете да се досетите, общата стойност на всичките тези неща едва ли нахвърляше 50 лева. И въпреки това, бяхме се умяли да включим толкова много хора, да ги направим съпричастни и да ги накараме да се почувстват полезни. Посланието на тази акция беше: усмихни се, подари топлина, бъди доброволец. И мисля, че тя съвсем ясно изразяваше това, което искахме да постигнем. Да излезем на улицата, да говорим с хората, да им обърнем внимание за нещата, които си мислехме, че може би не оценяват достатъчно. За това, че трябва да се усмихваме повече един на друг. За това, че трябва да се замислим дали са достатъчно нещата, ежедневните, малките неща, добрите неща, които правим. И защо не от утре да започнем да правим повече такива? Това беше невероятна акция, както и повечето, които сме имали. И наред с целият стрес и напрежение и преумора, която съм изпитвала като лидер и като някой, който все пак стои зад цялото нещо, който организира и трябва да нахъса всички други, да се занимае с цялата организация, цялото това нещо винаги ми е доставило огромно удоволствие. И именно за това може би пропуснах да кажа още, когато ви разказвах за своите преживявания в 9-ти клас, че болката наистина може да бъде както разрушителна, така и съзидателна. И единствено от нас зависи какво ще се умеем да направим от нея. И така, след всичко, което съм преживяла, след всички тези акции, преживявания и невероятни моменти на щастие, които съм имала, мисля, че съм се убедила до огромна степен, че всъщност не резултата, не целта, която сме си поставили, на практика е най-важното, а именно пътя, който изминаваме, за да я постигнем. Защото пътя, това са нашите въздишки, нашите сълзи, потта, която имаме по челото си, докато работим по нещо, докато се борим за нещо. Всеки ден в ежедневието си. И си мисля, че вървим ли по пътя на доброто, ние вече сме го постигнали. Благодаря.